Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар и вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашата адрес е Пловдив 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ми се обаждате, е 633 533, скот на град Пловдив 032. Тръгнали сме на някъде. Бавно вървим и мислим. Ще си подадем ли ръка? Ще си помагаме ли? Да посрещаме проблемите заедно. Да се радваме на зората заедно. Да вървим към кръста заедно. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване заедно. Останете с нас. Предаването заедно днес ще ви представим темата Овчарят супергерой. Пред микрофона сме Мира и аз Божидар. Културата на супергероите не е нова. Гръцката митология е пълна с митични образи и същества, притежаващи свръхестествена сила. Макар че историята на комиксите с супергерой започва през 1938 година с първата колекция, посветена на Супермен, изображенията и статуите на митични герои от древността, запазени до днес, са многобройни. Ето някои от съвременните герои, за които веднага се сещаме. Супермен, Батман, Хълк, Железният човек, Жената чудо, Жената котка, Спайдермен, Ексмен. Културата на супергероите се разраства и непрекъснато ражда нови персонажи. В ранната християнска култура се появява образ, който става много популярен. Толкова, че може да бъде сравнен с съвременните супергерои. Открити са рисунки, стели и статуи, изобразяващи овчар, който е качил на раменете си изгубена и намерена овца. Смята се, че това са първите християнски творби, свързани с изобразителното изкуство. Една от ранните християнски литературни творби, Пастирът от Ерм, също е вдъхновена от въпросната тема. Но първите християнски комикси не са посветени на един от многото супергерои, а на единствения такъв – на самия Богочовек Исус Христос, Божия Син, Спасителя на света. Сюжетът е заимстван от притчата за изгубената овца, записана в Лука 15 глава. След това, по-надолу, след притчата, в 8 до 10 стихове на тази глава, Исус разказва притчата за изгубената монета, в която главният герой е обикновена домакиня. За разлика от съвременните комикси, в които супергероите имат свръхестествени способности и реалното е смесено с фантастичното, Исус избира напълно обикновени хора от ежедневието, които не притежават нищо изключително. Те се занимават с банални дейности, радостите им са свързани с ежедневните неща. Но че с тях Христос представя великото свръхестествено спасение на човечеството, което Той, Богочовекът, е дошел да извърши. Нека прочетем тази притча в Лука 15 глава, 1 до 10 стихове.
А всичките бирници и грешници се приближаваха при него да го слушат. А фарисеите и книжниците роптаеха, казвайки: «Този приема грешниците и яде с тях». И той им изговори тая притча, като каза: «Кой от вас, ако има 100 овце и му се изгуби една от тях, не оставя 99-те в пустинята и не отива след изгубената, докато я намери? И като я намери, вдига я на раменете си радостен. И като си дойде от дома, свиква приятелите и съседите си и им казва: „Радвайте се с мен, че си намерих изгубената овца“. Казвам ви също така, ще има повече радост на небето за един грешник, който се кае, отколкото за 99 праведници, които нямат нужда от покаяние. Или коя жена, ако има 10 драхми и изгуби една драхма, не запалва светило, не помита къщата и не търси грижливо, докато я намери. И като я намери, свиква приятелките и съседките си и казва: „Радвайте се с мене, защото намерих драхмата, която бях изгубила“. Също така казвам ви, има радост пред Божиите ангели за един грешник, който се кае. Тук Исус разказва две притчи в отговор на неодобрението на фарисеите и книжниците към неговото отношение към бирниците и грешниците. Притчата за изгубената овца и за изгубената монета. Опозицията не е нова. Евангелист Лука не я подминава. Исус е имал скандално близко приятелско отношение с хора, презирани и отхвърлени от цялото общество. Бирниците не са били обичани не само от евреите, но и от езичниците. Цицерон е обиждал своите опоненти, като ги е наричал бирници. По-късно Йоан Златоуст казва, че те са въплъщение на узаконеното насилие, на законния грях, на благовидната алчност. Така че реакцията на фарисеите е обяснима и разбираема за съвременниците на Исус. Но това, което прави впечатление тук и на много други места в Евангелията, е желанието на тези хора да слушат проповедите на Исус. Той ги привлича като магнит. Макар да не са типичните духовни личности, те се оказват сред най-горещите му почитатели. Това не е много обичайно за тях. Създават впечатления на откровени материалисти, егоисти и далавераджи. Интересуват се преди всичко от пари, ядене и пиене, свикнали се да живеят в лукс и да се наслаждават на съмнителни удоволствия. Сега обаче се тълпят около Христос и го слушат. Нещо силно ги привлича. Какво? А фарисеите и книжниците роптаеха, казвайки: „Този приема грешниците и яде с тях“. Глаголът «приемам», който се използва тук, означава «добре дошли при него». В този смисъл да приемаш някого не е просто нещо, което правиш, докато си мислиш, че проявяваш благосклонност. Това е отношение, което и другият може да разпознае като благосклонно. Той разбира, че е приет, а не просто търпян или толериран. Ние можем да приемаме човека, предавайки му посланието: „Няма проблем да си тук, не ми пречиш, не се притеснявай“. Приемам обаче означава, че другият се чувства комфортно в нашето присъствие. А приемането е съчетано и с ядене, което за евреите е израз на голяма близост. Ето това е шокиращо и неразбираемо за фарисеите. Тяхното разбиране за духовност тотално се разминава с това на Исус. Те се стремят да избягват всички, които отказват да живеят според закона. Но това, което все повече предизвиква възмущението им, е фактът, че подобни изяви в поведението на Исус не са инцидентни. Не, тук не става въпрос за някакви отклонения или изключения. Точно обратното. За Исус да приема грешниците е правило. Той заявява, че именно в това се състои неговата мисия. Според Евангелието на Лука 5 глава 32 стих, не съм дошъл да призова праведните, но грешните на покаяние. Да приемаш не означава просто да казваш добре дошли на онези, които по някакъв начин са открили църквата и са се осмелили да влязат в нея. Да приемаш означава да отидеш до грешника и да направиш църквата достъпна за него. Да осъзнаем това е равносилно на революция. Основната задача на църквата в този свят е връзката и с грешниците. Тя не е клуб на светци. Мисията на християните не е да се изолират от света, за да се съхранят като духовни личности, както са правили фарисеите. Църквата не е място, запазено за най-добрите, най-моралните и най-интелигентните. Напротив, тя е място, където и най-грешните биха се чувствали приети.
Изключително ценна за разбирането и изграждането на църковна култура, достъпна за грешници, и книгата на Джон Бърк «Забранено за съвършени». Нейното мото е: «Ела такъв какъвто си, но не оставай такъв». Единственият начин някой да се промени е да бъде прият такъв какъвто е. Понякога ни обръщаме нещата. Готови сме да приемем хората, когато докажат, че са променени. Моят идеал за църква е тази, в която гостите могат да прочетат невидим надпис, изписан върху отношението на християните към тях. Всички сребролюбци, мошеници, прелюбодейци, корумпирани политици, лъжци, алкохолици, слабохарактерни личности, пристрастени и всякакви други несъвършени мъже и жени са добре дошли. Приемането в притчата е представено като активно търсене, а не като нещо пасивно. Това е напълно неразбираема концепция за фарисеите. Равините твърдят, че Бог приема каещия се грешник, но за тях идеята, че Господ търси грешника, е революционна. Исус сравнява човека с овца. Защо? Тя лесно може да се заблуди. Не може да се ориентира, не блести с интелигентност. Когато се изгуби, е напълно безпомощна. Не може да се върне сама обратно и става лесна жертва на дивите животни. Картината с монетата, която е неодушевен предмет, още повече изтъква нуждата от търсене и намиране. Грешникът не може да намери сам Бог и да се върне при него. Той има нужда да бъде потърсен и намерен. Има нещо изключително красиво в притчата за изгубената овца. Не случайно тази история е вдъхновявала толкова много творци. Става дума за нежното и внимателно отношение на Исус. Той не подритва заблудената животинка, не я оставя да тича след него, не си излива яда върху нея, не се изнервя от глупостта й. Исус не изпитва презрение към грешниците, а любов и съчувствие. Знае, че когато човек е паднал, душата му е достатъчно наранена. Грешникът има нужда от лекуване, а не от осъждане. Той купнее за сигурност, за спокойствие и за уверение, че е прият. Това прави овчарът. Взема овцата на раменете си. Сърцето й ще се пръсне от страх, но той успокоява и дава да разбере, че вече е на сигурно място. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио «Гъсът на надеждата» и предаването заедно. Припомням ви нашия телефон 032-633-533. Търсете ни като адвентно радио България, ако желаете да ни ползвате във Facebook. Надписът е на кирилица. Програмата ни продължава. Същото виждаме и в друга известна притча – тази за блудния син. Колкото и да е наранен, бащата не изразява своето разочарование от сина, който е пропилял наследството и е опозорил името му. Той го приема, възстановява и дори дава банкет в негова чест. Иска да го накара да се почувства отново у дома и всички лоши спомени от миналото да бъдат заличени. Със сигурност Бог е наранен, когато избираме греха вместо него. Но той не ни занимава със своите болки и страдания, а се заема с нашите преживявания, приема ни и ни успокоява. Неговата голяма грижа да се почувстваме от дома при него. Кой от вас, ако има 100 овце и му се изгуби една от тях, не оставя 99-те в пустинята и не отива след изгубената, докато я намери?
Или коя жена, която има 10 драхми и изгуби 1 драхма, не запаля светило, не помита къщата и не търси грижливо, докато я намери. Тези притчи изтъкват високата стойност, която има всеки човек за Исус. Въпросите, които той задава, са риторични. Отговорите са очевидни. За овчара всяка една овца е важна. Такава е и монетата за жената. Макар да има 100 овце и само една е загубена, за пастиря загубата е голяма. Той тръгва да я търси. Жената има 10 монети, въпреки че само една от тях е загубена, тя прави всичко възможно, за да намери. Няма значение дали става въпрос за една стотна или за една десета. Всяка личност е ценна. Странното тук е, че Исус е поставен в позиция да се оправдава. Той разказва притчите в отговор на реакцията на фарисеите. В качеството си на експерти по духовността и светостта, те определят неговото поведение спрямо грешниците като неприемливо. Това е наистина абсурдно и показва колко голямо може да бъде разминаването между Божието разбиране за святост и човешкото. Чрез тези притчи Исус трябва да оправдае своето поведение. Образите в тях не са случайни. Поне първата трябва да напомни на слушателите добре познатата старосъветна образност, в която самият Бог се оприличава на овчар, който се грижи за стадото, свой избран народ. Когато духовните водачи, които са призовани да бъдат пастири, пренебрегват грижата за хората, се налага Бог сам да прави това. Според Езекиил 34 глава 11-12 стих 16-31 ни се казва следното. Защото така казва Господ Йова: ето аз, сам аз ще потърся овцете си и ще ги подиря. Както овчара дири стадото си в деня, когато се намира между разпъснатите си овце, така и аз ще подиря овцете си и ще ги избавя от всичките места, където бяха разпръснати в облачния и мрачен ден. Ще потърся изгубената и ще докарам пропъдената. Ще превържа раняната и ще подкрепя немощната. И вие, човеци, сте мои овце, овцете на пазбището ми, и аз съм ваш Бог, казва Господ Йова. В притчите за изгубената овца и изгубената монета Исус деликатно отговаря на обвинението на фарисеите. Той им напомня, че всъщност това, което прави, е тяхна отговорност. Те са длъжни да общуват с грешниците, да търсят заблудените и да превръзват ранените. Не бива да отбягват слабите, а да бъдат близо до тях. Те са тези, които трябва да приемат бирниците и да едат с тях, а не да ги заклеймяват. Вместо да бълват презрение и безразличие към падналите, от тях се очаква да проявяват разбиране, грижа и любов. За да следваме примера на Исус, е нужно постоянно да преосмисляме как църквата днес изтъква значимостта на всяка личност. Какво може да бъде пречка за това? Ето един кратък списък, който вие може да продължите. Запазването на образа и авторитета на духовните водачи. Ние трябва да уважаваме водачите си и да изграждаме техния авторитет, но понякога издигането на определени хора може да е за сметка на стойността на всяка личност. Когато в едно или няколко лица са съсредоточени целият авторитет, власт и духовно влияние, това автоматично води до обезценяване на останалите. Ролята на лидерите е да издигат и усъвършенстват всеки човек в общността на вярата. Друга пречка – егото и личните интереси на водачите. Понякога водачите забравят, че са поставени да служат на другите. Вместо това те започват да се грижат за своите лични интереси. Това може да се изразява в търсене на материални облаги или просто в стремеж да бъдат възхвалявани и почитани в обществото. Каузата може да се превърне в пречка за устойностяване на личността. Да, каузата, на която сме се посветили, е по-голяма от нас самите. Но понякога ние се опитваме да постигнем целите, плановете и стратегиите си като църква с цената на много хора, които се изтощават и биват изоставени, след като станат безполезни. Когато лидерите гледат на църковните членове като на работна ръка, дори при най-възвишената цел, великото поръчение, това е обезценяване на отделната личност. Религиозната система може да е средство дори за обезличаване. Книжниците и фарисеите са издигали правилата и обичаите над личността. Вместо да бъде източник на благословение, те са превръщали закона в средство за потискане. Можем да прочетем
който желая. Матей 23 глава 4 стих. Исус казва: Съботата е направена за човека, а не човек за съботата, според Марк 2 глава 27 стих. С това той поставя религията в различна перспектива от тази на фарисеите. Законът е дарен за доброто на хората. Религиозните системи не трябва да се превръщат в средство за малтретиране и обезличаване. Човекът не е роб на някакви правила. Личността е толкова важна за Бог, че той е дал закона за да защити човешкото благополучие. Човекът не е създаден за да даде израз на величието на закона. В очите на Бог всеки един бирник и грешник е изключително ценен. А за фарисеите тези хора са просто безлична маса. Дори някой от тях да бъде изгубен, какво от това? Те не възприемат отрепките като част от стадото. Може би не случайно, същия глагол, който ние превеждаме като изгубвам от Лука 15 и 19 глави, е използван в Йоан 3:16, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единроден син, за да не погине или да не се изгуби нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Исус познава всеки човек и се грижи за него. А който влиза през вратата, овчаря на овцете. Нему вратарят отваря и овцете слушат гласа му и вика своите овце по име и ги извежда. Когато е изкарал всичките свои, върви пред тях и овцете го следват, защото познават гласа му. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават, също както отец познава мене и аз познавам отца, и аз давам живота си за овцете. Евангелието на Йоан 10 глава, 2 до 4 стих и 14 и 15. Това е важното, което можем да изградим като църква. Всяка личност да се чувства оценена и значима. Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надеждата. Може да ни пишете на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg. Тези от вас, които желаят да ни слушат в интернет, могат да сторят това на двата сайта awr.org и awr.sdabg.org. В тези две притчи доминиращата тема е радостта. Същата тема се доразвива и в притчата за блудния син. Там се говори за един голям празник с богато угощение с песни и танци. Но това е специфична радост. Не просто радост от поклонението на Бог, от живота, от благословенията, които Той ни дава. Това е радост от покаянието на другите и от присъединяването им към Божието стадо. И тук, скъпи приятели, се получава пълно разминаване между разбирането на фарисеите и това на Исус. Не, че няма място за радост в тяхната религия. Със сигурност има, но тя е породена от друго. Те са радостни и благодарни на Бога за това, че са праведни. И в никакъв случай не могат да си представят, че Бог се радва, когато толкова големи грешници, като тези, които отиват при Исус, се покайват. В представата на фарисеите Бог се радва, когато грешниците получат своето възмездие, т.е. когато страдат. Има редица текстове от Стария Завет, които сякаш внушават тази идея. Като визират, че връщането на грешника не носи радост на Твореца, нито на избраните, фарисеите формират напълно фалшива представа за Бог. И тук разминаването между популярното мнение и онова, което наистина се случва в небето, е огромно. Исус казва, че горе има повече радост, когато един от тези нещастници се покайва, отколкото за всичките 99 праведници, които нямат нужда от покаяние.
Той принася тази радост на земята и празнува заедно с покаяните. Радостта от спасението на другите се вижда и усеща ясно от хората, които влизат в нашите църкви. На някои места възприемат новодошлите като заплаха едва ли не за старите порядки или за досегашните лидери. В такива църкви не се усеща радостта от покаянието и спасението на нови хора, колкото и да се претендира, че е така. Прекрасно е обаче, когато църквите показват, че са жадни за нови хора и се радват на покаянието на другите. Атмосферата е различна. Няма как да сбъркаш неподправената радост. Невероятно е, когато усещаш, че вярващите празнуват заедно с теб и се радват на спасението ти. Тази радост поставя траен отпечатък в съзнанието на всеки, който я преживява. В крайна сметка, безсмислено е да правим Евангелието по-приемливо, смекчавайки го или урязвайки го от онези неща, които биха смутили хората. Вестите на Исус са радикални и трябва да останат такива. Той говори за радикално посвещение, радикален морал и радикална вяра. Но това, което ги прави привлекателни, е отношението на приемане, на ценене на всяка личност и на радост от покаянието на всяка душа. Когато отделим вестта от отношението, Евангелието се деформира. Ако искаме да имаме приемащото, ценящото и радостното отношение на Исус, не бива да игнорираме радикалните му вести. И обратното. Ако искаме да проповядваме неговите радикални вести, трябва да имаме и отношението му към грешника. Уважаеми слушатели, вие бяхте със Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Припомням ви нашия адрес. Град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването заедно и следващия вторник по същото време на същата честота. До чуване!